Повечето жени не искат рози. Искат нещо, което да усещат всеки ден. И понякога това е просто правилната козметика. Ето и как да избереш подходящата за всяка дама. Жената, която се грижи за всички, освен за себе си, помни кой какво обича да яде, но остава последна в списъка. Затова този сет на Selective е нейното малко напомнене, че и тя има нужда от грижа. А големите разфасовки също биха я харесали, защото са подходящи за цялото семейство. Жената, която няма време и постоянно бърза, не иска да отделя 40 минути за маски, серуми и ритуали, тя има 40 задачи. И точно за това ще обикне този BB крем за коса на Brelil Milky Sensation, защото е всичко в едно. Романтичната дама купува усещане, а не продукти. Тя обича ароматите, мекотата и малките ритуали у дома. Лосион и скраб за крака от S&B са момент за себе си след дълъг работен ден, а романтичната дама харесва мини спа у дома. Жената, която избира себе си, знае, че грижата не е награда, а стандарт. Тя знае какво иска и не прави компромис нито с времето си, нито с косата си. Затова ще й хареса серията с Хайверна Алтерна. Висок клас хидратация, която носи усещането за току-що излязох от салона. Жената, която обича да блести, иска коса, която се вижда отдалеч. Мека, гладка като огледало. Brelil Diamond Shine прави ламиниращ ефект. Запечатва косама и дава онзи луксозен блясък като на коса от Инстаграм. Ако разпозна някоя жена, значи вече знаеш какво да й подариш. А ако говорим за любовта на живота ти, просто й вземи професионална преса за коса.